have a passport. Паспорта ще го показваш на други. Do you speak English? English не разбирам. Fuck. Аз какво да правя? Не ме интересува. То си го прибрал. Намерих го в гората. Да не си ходил в гората. Ти бях на лов. Падала си маймуна, гледай си. Къде го работам това африканец? Аз съм учителка. Съкратиха ме, защото вече няма деца. Що ги ядеш, бе? Яш хляб! В светло има негър. Получихме информация, че тази нощ група бежанци ще се опита да премине границата. Бежанците въоръжени ли са? Не, не са въоръжени. Семейства, хора с деца бягат от войната. И никой не носи оръжие? Не, хладно оръжие, но много рядко. Както сами виждате, уважаеми зрители, обстановката на границата е изключително напрегната. Ху! Ма що не бягат там из арабските страни? Си живеят заедно. Що трябва да идват в България? Hello, nice to see you. На мене ми го. На теб? Да. Обижда. Кой мога ни гарантира, че измежду тях няма терористи? Какво е това? Коктейл Молотов. Бочка, докато нямаше тук, станаха разни неща. Ние не сме те видели, ти не си ни видял. Е, да, ма ви видях. Бочка, 15 години си говоря с ей тая снимка. Аз съм човек и имам нужда до себе си да имам човек. Светле, така и така съм дошъл, бе. Дай да го прибера. Ела, и си го вземи. Битовите условия не са добри, но всичко е от сърце. Какво са битови условия? Еми, по стените има влага, козетите са мръсни. А. In the bathroom there is shit, but it's from the heart.